Използвайте своя техника да установите в себе си релаксирано състояние на съзнанието. Заявете намерението си да използвате тази медитация като средство за постигане на критичната маса от 144 000 или повече медитиращи на заключителното активиране на ерата на Водолея. Призовете виолетовия пламък от неговия първоизточник да сложи защитен кръг около вас по време на и след медитацията. Thank you.
Помолете го да преобразува всичко, което не служи на светлината. Визуализирайте колона от ярка бяла светлина, излъчваща се от космическото централно слънце. Която после се разпръсква към централните слънца на всички галактики в тази Вселена. Преминава през галактика М87 в съзвездие Дева. След това влиза през нашето централно галактическо слънце. Преминава през нашата галактика. Влиза в Слънчевата ни система и преминава през всички същества на светлината в нашата Слънчева система. При всички същества на планетата Земя. И накрая през вашето тяло до центъра на Земята. Визуализирайте как тази светлина активира чакрата на душевната звезда, разположена на около педя над главата, на милиони и милиони хора,
даваща им възможност да се включат в активирането на ерата на Водолея. Визуализирайте как тези, които се чувстват така ръководени, действително участват, като техният брой далеч надхвърля критичната маса.
и как самата медитация има мощен, положителен, изцелителен ефект върху всички съзнателни същества на Земята и стабилизира положителната времева линия на ерата на Водолея.